Този епизод има вероятност да видите. Ако кажеш на една жена, че е красива милион пъти, тя няма да забележи. Вчера видях виетнамец да разхожда пинчех. Скъпи, какво ще купим на племенника за празника? Какво е цигански триатлон? Жена ми си е загубила шофьорската книжка. В полицията предстоят изпити по математика. Жарка юлска нощ, влюбена двойка в парка. Тя беше като египетска богиня. Ехе, колко красиви чаши за ракия имаш. Тя беше неповторима. Фарадей е известен британски физик и химик. Пешо завел жена си на кино да гледат Годзила. Питат пилот защо искал да стане пилот. Ако се чудите какво гледате, това е Виц Батъл, предаването, в което готини хора си разказват кратки вицове. Хилиме се доста и се надяваме и вие да се забавлявате с нас. Не забравяйте да се абонирате и да станете част от Виц Батъл обществото. По-верните от вас могат да станат мембъри в YouTube. По този начин ще гледат видеята преди всички останали, ще получат 10% намаление от мърча и най-важното, ще ни подкрепят, за да може да правим още такива клипове. А сега към епизода. Здравейте за пореден Виц Батъл епизод. Тонката in the house, човек с който направихме първи епизод. И последния път, когато снимахме, пак бяхме на доспад. Както и днеска. Днеска е по-тъмно. Днеска е по-тъмно, да. Там отзад е язовира. Времето ще преобладава. От тази страна ще залезе слънцето, то вече заляза. Значи утре от тази ще изгрее. Голяма част от вас, които гледате, не сте се абонирали, това казва статистиката на YouTube. Абонирайте се, помагайте на канала по този начин, не ги заплашвай, защото със сигурност не се абонират. Но абонирайте се и подкрепете канала. Продължаваме към същината на епизода. Приятно гледане, приятели. Здравейте хора, аз съм Джем. Аз съм Тони. Вие гледате Виц Батъл номер 95. Гледам скоро и до 100. Да. Жарка юлска нощ, влюбена двойка в парка. Тя, скъпи, чуй как свирят чутурците. Това са ципове. Какво е цигански триатлон? Отива пеша на басейн и се връща с колело. Фарадей е известен британски физик и химик, както и един от най-често задаваните въпроси в Шабла. Фарадей. Тя беше неповторима. Никой не я повтаряше. Жената е създадена да направи мъжа щастлив, където и да се крие този нещастник. Пешо завел жена си на кино да гледат Годзила. Когато чудовището изведнъж се появило на екрана, жена му възкликнала: "Оле, майко!" Да, малко си приличат. Ти каква жена си търсиш? Ми като луната. Красива и потайна. Не бе, да идва вечер и сутрин да си ходи. Некои са худ време. Да. Саудитска Арабия е била най-безопасната страна в света до юни 2018. А от 1 юли 2018 година разрешили на жените да изкарат шофьорски книжки. Скъпи, какво ще купим на племенника за празника? Надуваема кукла. Ама той е интелигентно момче. Ще своема очила. Вчера видях виетнамец да разхожда пинчех. Все едно аз да разхождам тава с мусака. Най-големият парадокс на света е, че п***сите се увеличават без да могат да се размножават. Факт. Тя беше като египетска богиня. Перфектно тяло и глава на крокодил. Той я приемаше такава каквато е. И леко там. По какво се различават Лас Вегас и Ухан? Каквото стане във Вегас и остава във Вегас. Това спешъл ефекти и светли лампата. Ако кажеш на една жена, че е красива милион пъти, тя няма да забележи. Ако я наречеш дебела веднъж, тя никога няма да забрави. Защото слоновете помнят много. Голяма памет. Да. Отче, мога ли ви помоля да не цъкате с език, докато се изповядвам?
Жена ми си е изгубила шофьорската книжка. Който я намери да изгори възнаграждение. Мъжът е странно, нелогично същество, което смята всичките ви рокли за еднакви, а отвърките си за различни. С нощи си разглеждах старите снимки и установих, че небръснат изглеждам по-добре, отколкото пиян. Попита ли Радио Ераван по какво се различават Шопът и Камилата? Радиото отговорил: Камилата може един месец да работи без да пие, а Шопът може един месец да пие без да работи. Това беше същината на целия епизод. Битката приключи, мили приятели, но продължаваме с бонус вицовете, както всеки път за края на епизода. Така че останете до края, за да си харесате още някой любим. Ехе, колко красиви чаши за ракия имаш. Ама Славе, това са вази. Сипвай, не се обясня. Питат пилот защо искал да стане пилот. Той отговаря: за да преодолея най-големият си страх. От височини ли? Не бе, да не умра сам. Мъж без жена е като куче без бълхи. Живее, но скучно. А жена без мъж е като бълхи без куче. Може да живеем, а няма кой да хапа. Иванчо в аптеката: имате ли силни обезболяващи? Какво те боли? За сега нищо, ама тата отиде на родителска. Жената и колата трябва да имат един собственик, иначе стават градски транспорт. В полицията предстоят изпити по математика. Полицай се оплаква на колега: аз този изпит няма как да го взема. Как така? Ами не ми е ясно, например, как 5 минус 7 плюс 2 е равно на 0. Слушай са, представи си автобус с 5 пътника. На спирката слизат 7. Колко трябва да се качат в автобуса, за да не остане никой там? Любовницата ме заряза. Сега как да обясна на жена ми, че са ми увеличили заплатата? Гледам се в огледалото, симпатична, млада, също като преди 20 години. Утре ще си купа от същото вино. Нощи влизам тихичко на пръсти и тръгвам да си лягам, а она ми вика: ти пак ли си пиян, бе? Как познавам? И ти живееш на горния етаж. Според статистиката 52% от българите посягат към чашката, останалите 48% си пият от бутилката направо. Два голфа излизат от завода и си говорят. Товарят ги вече на камионите, за да ги разделят. Единия казва: ще се видим отново след 16 години в Перник. Това беше епизод, приятели. Благодаря, че останахте до края. Бъдете живи, здрави, гледайте, забавляйте, харесвайте, споделяйте и бъдете велики.